Добър вечер, Сирина. Включвам се, за да ви покажа как се подготвям за гости, които ще дойдат след половин час. Може би няма да успея да направя цялото видео за това как приготвям абсолютно всичко, но преди 10 минути започнах само с нарязването. Какво направих? Буквално отворих хладилника и извадих абсолютно всички видове неща, като цветове, които можах да намеря. И тъй като моите гости не са на сурова храна, преди се притеснявах за това дали ще успея да акомодирам нещата, да ги направя така по техен вкус. Сега наобратно. Сега всеки, който идва при мен на гости, се стара, иска да опита от това как съм приготвила. Непрекъснато ме задават въпроси как съм приготвила тази салата. И аз какво правя? Общо взето при мен нещата са или сурови, приготвени, или максимално инкорпорирана сурова храна. Правя компромиси, примерно бих приготвила киноа топла или ориз или картофи. Неща, които да са смесена кухня, като наблягам за това максимално да са инкорпорирани суровите зеленчуци и плодове и цветовете. Същото нещо, което правя, сега ще ви покажа нещата, до които съм достигнала като заключение, когато идват гости, които не са на сурова храна. Това, което правя, е повечко от зелевите храни, тъй като те са богати на фибри, на водно съдържание, доста засищащи, доста време им трябва за храносмилане и в повечето случаи задоволителни. И естествено, при условие, че имам такова хубаво лилово зеле, много добре ще се получи една салата Big Wow. Другото, което правя, е гъби с лук, които ще сложа на топла вода. А това, което съм си отделила морков и целина, да си изключа котлона, после ще ви покажа и какво приготвя на котлона. За моето зеле, тъй като е малко по-трудно за храносмилане и за сурова салата от зеле, малко по-трудна е суровата салата от зеле, когато се сервира особено за гости. Аз ще я направя с крема в дресинг. С морков, ябълк ще сложа чесънче и целина. И по този начин ще се получи салата номер едно. Също ще си подготвя зелена салата с домат и чушка и може би ще направя много малко червени боровинки, които са леко киселички, но ще добавя полезни мазнини и авокадо и по същия начин ще направя кремава и марулята. И така. А моите гъби ще ги направя пикантни, може би по-индийски, ще използвам подправки къри най-вероятно, като ще сложа в топла водичка, няма да ги сервирам сурови. И още какво? Първо ще сложа гъбите за известно време, докато омекнат, много лекичко, буквално фюжън кухня, не загасен котлон. И включвам и изключвам котлона, така приготвям нещата, за да мога да акомодирам нормалната температура и на изключен котлон ще добавя лука. Ще предложа да ще си изцедя цитрус и най-вероятно ще направя джинджерфилов лимонов шот. И какво имам на котлона? Това са сварени картофи, но са само 3 картофа за екстра. Другото нещо, което съм сложила на котлона, само да взема лъжичка. Другото, което съм сложила на котлона, е покълната телеща. Само да ви покажа да не ми капе, тъй като тя е в топла вода. Нещо, което аз бих яла и сурова покълната. Това ще добавя, може би към гъбите или към марулята. Нямам идея още какво ще се получи до края. За което имам, за каквото ми дойде вдъхновението. Имам цитрус, мандарини, ще сложа лимон, джинджифил и общо взето това ще бъде моята вечеря за гости. Ще наблегна на това ястията да бъдат топли, сурови максимално, много наброй, в по-малко количество, по-кремови, по-мазнички. Може би ще добавя на някой от, ще направя дресинг от, как съм си сложила, слънчоглед и тиквено семе комбо. Може би ще се наложи да подправя с малко зехтинче и естествено ябълков оцет. Това е от мен и не забравяйте за вашите полезни зелени храни. Това е от мен и ви оставям, защото имам вече 20 минути да приготвя всичко това. Ако не се включа отново, ще направя снимки, обещавам. Това е от мен и до съвсем скоро. Чао! Салата от марулия с чушка и домат, която ще залея с дресинг от
мандарини и червени боровинки. Ще объркам. А може би ще оставя така, за да видят гостите какво. Как се приготвя. Определено ще оставя така, за да покажа на Кейт. Освен това, зеле с ябълка и дресинг от морков и целина. И това е покълната телеща с слънчоглед. Покълна слънчоглед, подправена с червено пиперче и авокадо. Вуаля, mes amis! Гъбите, които са сложени в топла вода с кокос и на загасен котлон е добавен лук, ще сложа много мъничко кари, за да ги направя спайси и може би мъничко червено пиперче на флейки. Може и малко да добавя и може и мъничко чесънче. Още не съм използвала картофите, но може би и тях ще инкорпорирам някъде. Това е от мен за сега. Замразени банани. Ha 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 ha